много засищащо. И пълно с това, което трябва да бъде. На двойката. Сурово суш също много лесно се прави, от лукална уелга. На Димо, всичко може да се прави сурово суш. Просто вместо риза, който избира в момента меганоза. В сушено, сурово, сушено на слънце нови. Те си сурови. Буквално става за секунди. И този сърчен Трябва да господин. слашем мукадо. Ние правим един много интересен вегетариански хайдер. Мукадо с подорасни хайдер. Лук и ядки правим хайдер при нас като рецепта. И особено последователно на сушито и се получава вече тотално. Всеки, който му е интересно, може да види на страницата на Фейсбук. Абсолютно има всички снимки. Никой от нас не е пропуснал, когато има въпрос каква е рецептата, никой така стайни няма. Ще ви бъда отговорен. Да, те са много лесни. И тук виждаме едно много добро и креативно творчество. Типата се разрязва и с тази белочката, която е за белене на картофи, като правиш ни дълги такива, те са много тънки и тя е много пластична самата типа. Правиш пак една лепкава такава, но тук много вода сложи, защото е просто спагети. Значи трябва да е по-лепкава масата и хубаво с спасател тогава вече да се намели. Пълниш и то се получава като и шведската руца, не чешки руца. А това е аранжирането на нашата прекрасна Ива, управител на Аватар Център. Майонезата пак може да се правиш по естествен начин, вкъщи от ядки. Слънчоглед, кашу, някаква мазнина, лимон, сок и сол. Всето на живота, това е по-важно. И може да слагаш кисели